Здравейте, приятели! В днешното ревю ще разгледаме iPad Pro. От един месец е с мен и мога да кажа, че това е най-невероятното и нужното нещо, което всеки един човек, който се занимава с видеообработка, с необработване на снимки и дори просто един студент по медицина да си купи, защото има толкова много характеристики, толкова много неща, които може да правиш с него, че просто аз бях удивена от първия ден и до ден днешен не искам да го пускам, разбирате ли. Той е моят най-добър приятел всеки ден. Сега да разгледаме какво има в кутията, което не е толкова интересно, и след това да продължим, като разгледаме всички характеристики на iPad Pro. Това е 11-инчовата версия, като имаме и 12-инчова такава, с Wi-Fi. iPad Pro е по-бърз от повечето лаптопи в днешно време и аз се убедих, че е така. Имах отворени 40 страници и нищо не стана. Едновременно с това бягах в Lightroom и обработвах видео. Това е самият iPad, това е Space Gray вариантът. Започваме с уникалният екран. 11 инча Liquid Retina Display. Това е технология, която е последен писък на модата и предлага завладяващи цветове и ProMotion и True Tone. Apple имат най-реалистичните цветове, които съм виждала. Да погледнем отзад. Ето тук това квадратче с камерите. Усъвършенствани Light и Ultra Light камера. Единствения продукт си в света LiDAR Scanner, това е Light Detection и Ranging, и това се използва за определение на разстоянието чрез калкулация колко време отнема на светлината да стигне до даден обект и да се отрази. Усъвършенствана технология, която се използва от NASA и в iPad Pro, което ни дава поразителни възможности за добавена реалност, който ще разгледаме след това. Виждаме уникалният интерфейс, в момента е апдейтната си с iOS 14. Виждаме колко подредено е всичко само. Това са всичките ни отворени страници в момента. Мултитаскинга е просто нещо уникално. На фона на бележки, чрез отварянето на док, може да изберем нещо друго, което да отворено до бележките, като YouTube, например. И така може да си пишем и да си слушаме музика едновременно, без това да е проблем. Имаме всички типични за Apple приложения, като iMovie, GarageBand, Keynote. Обработването на снимки в Lightroom вече е нещо много приятно. Обработването на видеофайлове може да става дори в 4K резолюция чрез Premiere Rush или някоя друга програма за видеообработване. За цялата производителност от iPad Pro стои A12Z Bionic процесор, който е по-бърз от почти всички съвременни лаптопи и е толкова добър в мултитаскинг и още много неща, че прави iPad нещо, което ако пробваш, не искаш да се откажеш от него. 8 графичният процесор се грижи дори най-тежките игри приложения да върват толкова леко и меко, че да не усетите по никакъв начин, дори ако всички те са отворени едновременно. iPadът се справя безпроблемно с игри като Call of Duty, по-добре от някои компютъри дори. Снабден с стереозвуки, студийни микрофони, чрез iPadа вижда може да правите дори уникални филмчета или кратки видеа. С iPad игри като Call of Duty вече не са проблем. Затварям я, но ще спорим дори дига игра. Всичко изглежда страхотно на iPad. Да, определено е зарибяващо. А сега да разгледаме добавената реалност и защо тя е нещо, което наистина ни трябва в живота. Но преди това трябва да ви покажа колко лесно е да се
обработва с Premiere Rush и обработването на 4K резолюция, което не е никакъв проблем за iPad Pro. Аз използвам Premiere Rush от Adobe, като тук имаме няколко функции, може да слагаме транзиции. Толкова е лесно да се работи с iPad. А особено пък ако имаш писалка, за която за съжаление няма как да ви покажа. От тук режем, местим, може да сменим последователността на клиповете. По-лека версия на Adobe. Може да сложим ето тук една транзиция, да я нагласим къде искаме да е точно. Страхотен за видеообработка, казвам като човек, който вече е в YouTube от половин година. И този iPad се справя по-добре наистина от повечето компютри. При положение, че това е само таблет. Но всъщност това не е само таблет, това е нещо по-велико от таблет. Следващото нещо, което обожавам в този iPad е добавената реалност, която е толкова уникална благодарение на LiDAR сензор. Тези от вас, които следват медицина, ще се влюбят в това. Този таблет е наистина много впечатляващ. Видяхме добавената реалност, измерването чрез LiDAR сензора. А сега остана само да ви покажа колко красиво изглежда Liquid Retina дисплеят. Вижте само тези цветове. Идеален за гледане на филми. Красота. Като заключение ще кажа, че този таблет наистина се справя по-добре от компютър. Наистина е бърз, много продуктивен, множество възможности, множество приложения. Доволна съм. А пък това с приложение, което използвахме, се нарича Complete Anatomy от Elsevier. То чрез него отваряхме добавената реалност. Може да видите, има вътрешни органи, сърце и имаме 3D на безплатен абонамент, ако се регистрираш с имейл. Няма нужда да довеждаш карта. А пък след това, ако ви изтече, си направите друг имейл. Се го чули от мене. Добавената реалност не е само за анатомия, с нея може да си слагате и мебели, да си измерите килима чрез LiDAR сензора. Имаме приложение на IKEA, което да пробвате дадения мебел във вашата къща как би изглеждал, което е доста яко наистина. Така че, дами и господа, Apple iPad Pro е едно много, много, много добро решение. Благодаря ви, че гледахте това ревю. Абонирайте се.